Здравейте, намираме се в Музея на илюзията в Вроцлав, Полша, а това, което искам да ви покажа днес е китайско магическо огледало. Когато се гледа при нормални условия на осветление, китайско магическо огледало изглежда като обикновено полиран метален диск огледало. Ако го сложите под силна светлина, вижте какво се получава на екрана. Тоест, при директна източна светлина, скрит образ, който е върху простта на огледалото, става видим. Причината е, че вариации в дебелината и кривината на повърхността на огледалото са отговорни за този феномен. Тоест, вариациите върху повърхността създават различен ъгъл на отражение за различни части на огледалото. Така се появяват съответни шарки върху екрана. Т.е. това са области с по-тъмни ивици или по-светли ивици, които прожектират върху екрана. Гледайки го с директно огледалото, не се виждат тези ивици, понеже те са от порядъка на 1 микрон, но при производството на огледалото, заради това, че зад огледалото има различна дебелина метал, изстива различно и се получават разлика в дебелините от 1 микрон, която тук е видимо, когато е пресилно огледало, пресилно отражение. Ако искате да учите физика, запишете се да учите физика в Физически факултет на Софийския университет.